трябва да обичаш родината, родното семейство и родната си стряха. Откъде започва родината? Родината започва от семейството. От семейството. Още какво е родината? Родина е родното място. Още. Фамилия. Фамилия, семейството, така. Още какво е родина за вас? Роден дом, семейството, майката, родния край. Родината е страната, в която сме се родили, живеем и растем. Много хора са писали за родината и много хора тъгуват за родината, когато са далеч от нея. Ран Босилик е написал едно невероятно стихотворение "Я кажи ми, облаче бяло", в което той е показал тъгата на героя, когато е далеч от родината. Я кажи ми, облаче бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило, чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, облаче бяло, че жив и здрав тук си ме видяло. Ти кажи, облаче бяло, че жив и здрав тук си ме видяло. И носи от мен много здраве, много мина, мъничко остана, наближава село да се върна, майка да прегърна. Наближава село да се върна, майка да прегърна. Какви чувства навява тази песен? Много тъга. Спомени за родината и за родната майка. Спомени за родината и родната майка. Любов към родината и родната майка. Любов към родината и родната майка. За какво тъгува героя? Йони? За родината. За родината. Още за кого се моля? За родната майка. За родната майка. Спокойно ли иска той да каже на своята майка, че времето е минало и скоро ще се върне? Той може би много я обича за това. Какво казва в последните стихове? Ники? Че наближава отново да се върне. Че наближава отново да се върне в своята родина. Няма по-топла стряха от бащината и по-успокоително небе от родното. Родината се обича не за това, че е велика, а за това, че е своя. За свободата на нашата родина, за вашето щастливо детство и светло бъдеще, дадоха живота си хиляди знайни и незнайни герои, пред чието подвиг скланяме глава в знак на признателност и почет. И ти си бил, знае, човек като мен, не си бил фантом, нито вихър. И ти си от майка човешка роден, от някоя българска майка. И тя ти е пяла в черния здрач, с тънкия глас на чакърка, и тя е събила в своя тих плач голямата българска мъка. Левски, за неговия живот и дело, ще дам думата на госпожа Роза Стаменова да ви разкаже нещо от неговата биография и велико дело. Благодаря ви. Ще имаме едно знаме, на което ще пише "Свята и чиста република". Ние гоним цари и неговите закони. За враговете на демокрацията и републиката смърт.
Аз съм посветил себе си на Отечеството си, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Трябва да се жертва във всичко, па и себе си. Чисто народният човек се бори докато може. Ако не сполучи, трябва да умре в народната си работа. Заклевам се пред нашето Отечество България, че ще изпълнявам точно длъжността си. Народната работа стои над всичко. Братче, отсъсети го, без да гледаме на вяра и народност. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Това са думи казани от нашия велик и безсмъртен апостолът на свободата. Името и делото на Васил Левски десетилетия наред вълнуват българските поколения. Те ще живеят и ще ги вълнуват във вековете. Кой е Васил Левски? Васил Иванов Кунчев е роден на 6 юли 1837 година в град Карлово. Родителите му Иван и Гина Кунчеви са древни занаятчии. Семейството има 5 деца – Яна, Левски, Христо, Петър и Марийка, която умира още като дете. Трудно израстват и живеят всички, заради тежкото и размирно време. Време на мрак и вековен гнет по чуждо владичество. Левски е самоук, но е имал условия да добие някакво образование. Отрано изпъква като талантлив и ненадминат организатор. Той преминава сурова житейска школа на борба от Първа българска легия в Белград, организирана през 1862 година от Георги Раковски, през турските зандали в Пловдив, до знаменосец в четата на Панайот Хитов и през 1867 година и школник във Втора българска легия. Левски попада в своята мечтана среда. Неговите собствени стремежи добиват определена цел. Свободата на Отечеството е върховно благо. Само борбата за свобода може да даде смисъл и съдържание на неговия живот. Ето защо Васил Левски се признат идеолог и вожд на националната революция. Нека накратко да проследим последните стъпки на апостола към безсмъртието. Последните 27 дни са били най-тежки в живота на апостола. Всеки ден след приключване на разпитите, т.е. от 10 януари до 6 февруари, той е осъмвал в мъчително очакване на своя край. Това състояние е тежко и за най-силния дух, то може да сломи и най-могъщата воля. Няма данни, че апостола се е подал, макар и за момент, на слабо състояние. Запазил до край самообладание, апостолът отива спокоен и горд на веселката. Велик в живота, той съхранява ненакърнимо своето величие и през смъртта. Тя не смущава и сега неговия дух в момент на труден път. Още с първите си стъпки в народната борба, той се обрича в жертва на свободата, в жертва на своя поробен и страдащ народ. Денят беше вече дошъл. На 19 февруари 1873 година Васил Левски увисва на бесилото, там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Свободата изгубва своя апостол, революцията своя ненадминат организатор, народът своя вожд. Така загива неустрашимия бунтовник, който носи на гърба си цяла България. Името на апостола, светия пример на неговия живот и великото му дело обаче останаха безсмъртни. Но святото му дело не умира. След време то се подема от нови апостоли, които преизграждат старата комитетска мрежа и повдигат през 1876 година въстанието, наречено Априлско, за което Левски се беше трудил и мечтал. Името на апостола, светлия пример на неговия живот и великото му дело обаче останаха безсмъртни. На 19 февруари 2014 година се навършват 141 години от обесването на апостола. Поклон пред светлата му памет. Когато животът ме гневно притисне със своята силна и груба ръка, несетно си спомням за дядо на Левски, стихията бурна на трудна борба. И аз не заплаквам, и аз не оплаквам на своята младост мрачения ден.
Защото в очите ме дяконът гледа с поглед спокоен и бодро засмеян. Вълнуващи думи, вълнуващи моменти от живота на Васил Левски чухте. А вие знаете ли нещо повече за Васил Левски? Какво бихте разказали вие? Да, бе? Васил Левски е много храбър. Да. Той е напуснал майка си, за да спасява нашата България и без него ние сега нямаше да сме такива в България. Някои не харесват българите, но аз не знам защо. България е чиста и свята и ние знаем много за нея. Васил Левски е спасил нашата. Той е много добър. Всички го уважават. И ние сме горди с името. И ние сме горди, че сме българи. Чудесно. Какво ще разкажете? Чели сме много разкази. Откъде носи името Левски? Той носи името от легата на господин... Не господин, когато е бил... На Георги Раковски. Да. И те ги казали да прескочат една яма, но никой не успял, освен Левски. И оттам името му удари Петко Левски. Той е обикалял нашата страна, но за да бъде скриван и неразгадаван от своите преследвачи, знаем, че той се е предрешвал по различен начин. Българският народ го е обичал. Вие можете ли да разкажете нещо? Валя? Той, Васил Левски, се преобличал като булка, лиска, Да. Още нещо? градина. Той така обикалял Да. и създавал Тайни революционни комитети. Христо искаше да добави нещо? Че той няколко пъти обикалял България, за да направи достатъчно комитети, но веднъж са го заловили и никой от българите не му е помогнал. И смяташ, че никой не може да помогне. той, Васил Левски, когато се заловили, преди да му заловят, той бягал и се опитал да прескочи един след, но На вуща се казва, са закачили на плета, той падал и го заловили. така. Но аз не съм съгласна с Христо, че българите не му помагали, напротив. Всички са обичали Левски, затова и ние се гордеем, че сме българи. Може би нещо друго имаше предвид да кажеш. Ева? Когато Тина Слънчева видяла Левски на веселото, Майката на Левски, да. една жена я питала, защо ме внасяш. И тя казала, защото Левски винаги ще живее. Така. Васил Левски, отрекал се от всичко, посветил живота си изцяло на народа. Той убеждава, той зове, които искат да мрат за отечеството, да бъдат готови. Левски обикалял страната и създавал тайни революционни комитети. Срещал се с много хора. Йоанна, Ванеса и Ники ще споделят мисли на апостола за бъдещето на България. Народният поет Иван Вазов дава следното описание на апостола. Левски имаше ръст среден, тънък и строен, очи сиви, почти сини, мустаци червеникави, коса руса, лице бяло, околчество изпит от непрестанната мисъл и бдение. Странно, той е момък, който проповядваше опасната мисъл за свобода, за борба, за смърт, който се излагаше всеки ден на опасности и имаше весел нрав. Той беше голям песнопоец и не един път вулкаците на Стара планина са еквали от гласани. Но когато беше потребно, ставаше друг. Погледът му добиваше сериозно изражение. Гласът му беше глас, който налагаше, който заповядваше. Словото му вълнуваше, смущаваше, побеждаваше. 9 години той скитя се бездобен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло и за кръвбитово. Аз съм посветил себе си на отечеството, да му служа до смърт и да работя за народната воля.
Селяните прости и светец го зловяха. Избрани, сдушени на тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста неговото слово, сладко и опасно. И тя на душата ставаше по-ясна. Бай, Василе, когато се освободи България, какво ще творим за цар? Ако се бием с турците само за цар, то ние сме глупци и сега си имаме султан. Нам не трябва господар, а свобода и човешко равенство. Ами ти, каква служба ще вземеш тогава? Никаква! Ще идват дори по-равни народи да правят това, което правят тук, сега. А това право ли е, апостоле? По мое мнение така е най-право и човешко. Аз искам да видя отечеството си свободно, пък ако щат да ми дадат да паса и патките. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сват. Ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в земята си. Ще имаме едно знаме, на което да пише свята и чиста република. В бъдещето му той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Времето е в нас и ние сме във времето, на същото това място, което нашите прадеди са откупили със своите кръв. Днес без нея турски еничари. Тук ще се издигне храм на истината и правата свобода. Говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба и че време вече е да възстане родът. Ще щастлив е оня, който вдигне пръв народното знаме и полее кръв. На нашите чела е написано чиста свобода или юнашка смърт. И че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. За тази бодрост и за характера на апостола великият български поет Христо Ботев пише: Приятелът ми Левски е на чуд характер. Когато се намира в най-критическо положение, той и тогава си е такъв весел. Студ, дърво и камък се пука, гладни отвали ти 3 деня, а той пее все весел. Вечер, дордето ще легнем, той пее. Сутрин, щом си отвори очите, пак пее. Колкото и да си отчаян, той ще те развесели и ще те накара да забравиш всичките тъги и страдания. Приятно е човеко да живее с подобни личности. Веселото чудо падаше в сърцата и бързо растеше за